вечер, мила майко, в Пирин планина. Всяка вечер, мила майко, в родното небе. Още не залезли, майко, слънчеви лъчи. Там изгряват, майко, алени звезди. Още не залезли, майко, слънчеви лъчи. Там изгряват, майко, алени звезди. Майко, майчице, в Пирин планина греят, майчице, алени звезди. Майко, майчице, в родното небе греят, майчице, алени звезди. С тази песен искам да поздравя един от най-много големите ми приятели. Да е жив и здрав. Това е Ангел Дюлгеров. Ангел Дюлгеров от Хаджи Димово. Хаджи Димово, знаете къде е, до Гоце Делчев. Искам да го пожелая да е много здрав и много, и, нали, винаги да е такъв жизнен, да е добър, както винаги. И да го поздравя с тази хайдушка песен. Исках се да ви покажа, Ангел, как ме закичи мен. Не стига, че ми подари толкова много работи. Някъде към $300-400 подаръци имам от него и накрая ме закичи и с това. Нали, той работи в Америка. Тираджия, Ангелчо. Надявам се скоро да се видим с него на живо пак. Обаче то път, че сме в неговия край. Ето това, много му благодаря за това нещо. Няма да бъде харчено никога. Това нещо си остава тук в системата. Ето това. Дано да не го издия кой. Това са пари, мари. Ето като до Исус Христос. Виж. И до генерал Радев. Виж, нашия президент къде е? Това е нашия президент, виж. Това е човека на... Ето човек, това е човек, който дълги години ще командва България. Па че нека да го плюят. Ще му пръднат на хуя на генерал Радев, тези шматки. Ето го генералчето, тук. Котко, къде отиваш, Мари? Гледай, какви работи прави по откача на път. Кой да е? Отиваш си на кастофона, ма. Сега. Летец номер 1. Да, бе, те тръгнали да разправят. Или са качи ти и карай самолет, и после разправя за него. Като се качи един път да кара някой самолет, ще се качи на моя кор. Дано да ме гледа Ангел и неговата прекрасна съпруга и неговите племенници, Дюлгерови, семейство Дюлгерови. Ние сме много големи приятели. Аз не знам как да му благодаря. Той нищо не иска. Той казва, аз имам всичко. Много ясно, той работи в Америка, взима по една чанта пари, дето тук не сме ги сънували. Специален поздрав за него и за всички хаджи димовци, Гоце Делчев, Мупривлен, там моите приятели. Те знаят кои са. Специален поздрав. Хайдушка песен.
до небе. Още не залезли, майко, слънчеви лъчи. Сашо Николов, кой къде да се качи и да се наседе? Не знаем сега. Казвай ти да може да знаем за кой го пише това нещо. Като се качи и ще се наседе. Кой ще се наседе? Почето ли? Или някакъв друг ще се насира? Каката, ако да е гушка, може от 9 часа. Там изгряват, майко, алени звезди. Още не залезли, майко, слънчеви лъчи. Там изгряват, майко, алени звезди. Майко, майчице, в Пирин планина греят, майчице, алени звезди. Майко, майчице, в родното небе греят. Баба Вяни Вълчева 100% попардява в гащичките, така и жълтичко има. Гаранция ви дам. Баба Вияни Вълчева, дед пише коментарите за мене, че моите лекарства били такива. Да знаете, та бая пърди в гащите, тя няма компресията. Гаранция. Как няма да се чувстваш? Ти като пиеш тибанол край, ти ставаш вече космонавт. Моя глас. Вземте да ме харесате. От майчице, алени звезди. Значи има тук бабички, които... тя като млада се е поябавала в газа, нали? Тя по едно време бая се плющяха в газа. Бабичките. И сега малко и памперса не им помага. Как тя дупката е такава, какво да й помага това памперс. Чакай, че тук имаме нов такъв. Дано да умреш от рак, тумор. И твоята майка, ако те набърна, ще ти обърна носа обратно. Георги Димитров, ако те набъра, ще бъдеш ебан и разпран. Ако та барна само е така, лекичко да та барна за вратлето, гледам тук ми се правиш на някаква мишка, ще разбереш и гърч, и тумор, и всичките болести ще ги разбереш, като он е Колю Димитров от Болярци. Ама да се върне от Испания, ама той няма как да стане тази работа. Някакви си такъв и ти си същия помияр. Празника да ни изкараш. Бре. Твоята майка, ако те набара, направо ще ти изкарам град смуличето е това. Това ще го извада, ако те набарам. Ако те набарам, ще ти изкараме тук това шигунчето. Ще ми едеш, защото малко така си скрит. Мама ти, педерас умрял да ева. Какъв си ти бе, какъв Георги Димитров си ти бе, да го туре на баща ти, да го туре в газа бе, да ева твоята майка и буклук да ева. На баща ти да го туре, не на майка ти бе, помияр мръсен. Какъв Георги Димитров си ти бе, да ева твоята майка и буклука. Чакай да ти направи една снимчица, да ти разгледаме профилчето. После да ти пуснем и една свещичка да ева твоята майка и паразити на ти да ева. Ето да ти пуснем и една свещичка, така да мога да те гледаме. Чак да не мога да изкараме. Какво да не мога да изкарам? Викаш да умра преди празник. Мама ти, буклука ти да ева. Травестит мръсен. Виж кой ще ти кажа. Ти ако не си ебан, иди някой да ти удари един кур.
Ти си пълен пидерас. Слушай, аз какво ти го казвам. Виж пред колко хора ти казвам, че на тебе газът ти е горе-долу е такъв. На тебе газът ти е такъв. Ти сереш прав, мама ти и буклук да еба. Ти ако не сереш прав, ти не мога да клекнеш. Тебе болят та колената от ебане да еба твоята майка и буклука ти деба. Така ти е газа. Виж. Може да е малко по-голяма, ама сега, нали, ние примерно, ние ни казваме друго. Сега няма да ти показвам буркан от паромайска лютеница, защото... Мама ти буклука да еба. Утре ще разследвам тебе. Утре ще разследвам, ще видиш кой ще изкара празник. Да еба, твоята майка и гейчето ти да еба. Как не можа майка ти да изляваше от путката да те стисне, бе, да еба, твоята майка да еба. Да мога яздата барна, да видиш яздата стисна един път, да видиш като клещи съм в ръцете. Ама сега тук ти си ги пишеш, защото така си някъде надалече, като ония Колю Димитров от Болярци в Испания с баща си, с майка си там. Един посерич. Ти си същия като него. Пишеш, ама не може да дойдеш срещу мен да ми го кажеш това нещо. Ти не може да дойдеш да ми го кажеш това пред мен. Докато да ми го кажеш и марсола ти е овъртян около врата. Казвам ти го честно, без да те познавам. Мама ти буклук да ебам, Ръсен. Абе, да го туря на баща ти да го туря, бе, пидерас мръсен. На баща ти да го туря, не на майка ти. На татко ти повече ще були да му го напръска. Татко ти сигурно някакъв рошев гъс има да еба неговата майка и буклука и на него. Татко ти е същия като тебе буклук. Гаранция ти давам. Баща ти е същия битер от тебе по-голям буклук. Честно ти го казвам. Аз ние няма да си го измисляме сега от газа тази работа. Мамичката ви, педерасте ви дева. Мамичката ви и буклуците ви дева. То пък гледай го, то буклук и той и Теодор. Какъв буклук дева твоята майка и буклука ти? На здраве! Леле, какви клетви ми пожелават. Абе, мама ти дева, утре ще ида в църквата и ще го туря на майка ти и на татко ти ще го туря. Посерко, на татко ти да му го намлатя в този вмерисан гъс и ще го наеба баща ти. Заради тебе ще го наеба баща ти. Кажи му, има един кандидат, иска да те ебе. Той ако не е ебан баща ти, аз главата се реже. Баща ти е ебан, те я разпранчи и ти си като него същия. Майка ти дева, ако те набарам, ще ти изчерва чарвата, бе, въшлю. Абе, какъв Георги Димитров си ти, бе, да го туре на майка ти в гроба да го туре, бе. Пидерас мръсен. Абе, лайнарино, малко ти са дошли амфетите, сигурно. Амфетите, нали знаеш? Вие се другирвате. Вие като се другирате и се ебете. Ебете се, защото ти като се другираш, ти не знаеш какво правиш. Ти вече обичаш да те посещават в задния двор. Нали? Обичаш така да ти играе така рязан кур или някакъв нормален така. Да ти играе отзаде. Да ти влиза като в касичка. Майка ти и буклук да ева. Майка ви еба и буклуците. Ще въпсувам, ще ви еба майката и буклуците. Ще за Милан ли си къси, ще еба майката и буклука на тебе. Милан бил. Какъв Милан с дети, бе? Милан. Шматко. Кой да блокирам? Димитър? Не. Аз да умра. Кога ще е това? Аз ще умра, ама след 130 години. Аз тебе, ако те набарам, ти ще умреш. Ще те спукам от тука ти, ако те набарам. Виж кой ти казвам. Яла така ми се покажи пред мене, да видиш кой ще умре. Е така, яла, Георги Димитров. Ще те направим Николай Рукавишников, майка ти и буклук да еба. Да видиш ти къв Георги Димитров си. Николай Рукавишников ще те направи. Майка ти ебам и буклуката ебам. Къде да те кача? Къде да те кача? Къде да те кача? Чакай, някой искам да го качим.
Кой иска да окачим? Кой иска да окачиме? Чакай. Адама е бежал в дъртия гъс. Моя гъс не е дърт, моя е 54 годишен гъс. Да едеш на баба ти не да дъртата путка да едеш. Дано. На баба ти не да. И он е бай Киро лекара. Но он е бай Киро да му идеш. На бай Киро да му идеш хемороида да ева твоята майка и буклук да ева. На бай Киро он е Янакиев да му идеш хемороида на газа. Да ева твоята мама и буклука ти. Ябахта в гиема, ял ми го кажи пред мене. Ще ти дам и 100 евро. Яла ми го кажи пред мене. Докато да ми го кажеш и марсола ти съм го въртял на врата. Само като си го помислиш и марсола ти я завъртям на врата, на гаранция ти дам. Ама тук се правиш на героя, ама яла на живо ли? Яла ми го кажеш така на живо. Във вашата мама буклужийска. Как не можа татко ти да се изфърли на хасъра? На хасъра не можа да се изфърли татко ти, башна майка ти в путката. Георги Димитров. Ви сега кой ще кажа? Ти си правен от кирпич, моето момче. От кирпич и пикня. Татко ти като е пикал на майка ти в путката не се е празнил, ме е пикал. Човека си е бил пинал, той или пика, или се празни. Той като е пиян дурник, той не може да се изпразни, той ще се изпика вътре. И кирпич. Ти, ако не си правен от кирпич, ако си мъжко момче, дай да те качиме горе, да видиш как ще се хилиме тук цяла вечер. Ако си мъжко момче, да признавам, ако се качиш горе. Да така, че аз тебе на екранчето и тогава да ги разправиш тия филми на батко ти Дани. Ако се качиш, да признавам. Айде да видим сега. Георги Димитров ли си, Николай Рукавишников ли си, бе да еба твоята майка и буклука ти дева. Какъв ти Георги Димитров? Какъв Георги стива да еба твоята майка да еба, ще то удуше с едната ръка. С едната ръка и ще се насереш. Ама аз кой ви обещавам, като ви бягате като дявол от тамян? Да едеш на Осман Жеков императора рязания кур да еба твоята майка да еба. Рязания кур на Осман Жеков императора да едеш. Твоята майка и буклука ти еба. На здраве, приятели, да сте живи и здрави. Георги Димитров. Чули бе, Николай Рукавишников. Майка ти да еба и буклука. Качи се горе да видим, можеш да се качиш горе. Айде бе, Георги Димитров, Николай Рукавишников. Качи се горе. Качи се горе да те видим къва си мишка умрела. Качи се горе да ти кажем и то Георги Димитров, голяма звезда. Се качиш, ама на моя кур може да се качиш, ама там няма как да се качиш. Дърт ми бил газа. Ти къде ми видя, че ми е дърт газа? Моя гъс изглежда по-млад от на 30 годишен, да въеба в пъпчеливи гъсти. Всичките газове ви са в пъпки. Да ева вашата мама и травестите ви, да ева и буклуците ви. По газа имате пъпки, мама ви да ева недоносена да ева. И буклуците ви да ева. Газът ти е целия с пъпки да ева твоята майка и буклука ти да ева. Айде, качвай се горе. Качвай се горе, изрод мръсен. Качвай се горе. Кажи, че се качил. Георги Димитров, искам да го видя как се качва горе.
да ти каже аз някакви думи горе. Нали, пред камерата да ти ги каже, аз няма да ти ги казвам да ме слушаш тук и да правиш чеки на мене, мама ти и буклук да еба. Казах ти на тебе, ти си правен от кирпич и на майка ти в путката са слагали с лъжица спермата. Ти не си правен нормално. Или татко ти е пикал вътре. Някой път се получава с пикня и кирпич. И излизат квазимодо. Грозни пидераси, гнусни. Мама ти буклук да еба, мръсен да еба. Дано да станеш като крастава жаба да еба твоята майка и буклук да еба. Като крастава жаба дано да станеш. Целият в гнусни пъпки е тук, като торта с фастъци. Виждали ли сте торта с фастъци? Колко? Деба, твоята майка и буклук. Качи са горе, бе, майка ти деба, ще ми стоиш мирно, бе, педарас мръсен. Абе, ще си забравиш, ще си глътнеш граматиката, ако така че горе. Дай да те качиме горе, да се видиш какъв си вашкар. А? Иначе пишеш да еба твоята майка да еба. Да не си някъде нощна смяна пазач да еба твоята мама и буклука ти да еба. Някъде да не си нощна смяна пазач. Хаско, он е гледача, он е. Он е дето прави магии. Он е дето щеш да ми прави магия. Такава магия ми направи он е от Хаско, че бизнеса ми тръгна много повече. И аз не мога да се от... Малко ще говорим с президентката. Дядка, кура ти самятка, бабче, вари случи интернета и па го включи. Само рестарт, лекичко така, рестарт. Еми, защото ми прави проблем. Айде, кюе. На Дани Мак. На Дани Пападов. Така ли? Значи аз трябва да си го изключа, така. Добре, айде ще пусна моя мобилния. И ще го рестартирам. Или да си пусна мобилния, мен не ме върти. Добре, ай. Чакайте само да си пусна мобилния интернет. Да мога да ви обърна малко повече внимание, като не е педараси. Георги Димитров, ай да се качиш горе, да видим дали можеш. Искате ли да качиме Георги Димитров нагоре, да го видим на стената? Накарайте го да се качи, нали е много смел? Да видите как има сахилиме цяла вечер. Какъва ли пидераска зурла има някакъв 40 кела, ако му заши един шамари, полицаите ще го спрат за превишена скорост. Гаранция ви дам, някаква такава мишка умряла и грозен вампир. Мама ти деба и бустанско плашило. Деба, толкова буклук. Сега утре вечер се правят томболите. На 31 се излъчваме. На 31 на нова година точно ще има излъчване, кой ще спечели гривната. Нали, голямата награда. Не е голяма награда, гривна за кръвно. Някой ще спечели гривна за кръвно, някой ще ми спечели моя дъртия кур. Дъртия кур. Ще спечели някой.
Ох на баба Шикера. Чая да им всякаква песен да ва поздравим. Сега ще ва поздравя с една песен. Много хубава. Специален поздрав за диджей Динко! Специален поздрав за диджей Динко от Леново. Та вечер е в Тести и на Нова година ял да видиш за какъв купон става въпрос. Специален поздрав за Динко диджей. Георги Димитров. Ей, педарас мръсен, няма да правиш чеки на мене. Усещам те, Господ ми казва, гледаш ме и правиш чеки на мене. Ще те в педараса умрел. Така.
на любовта. Твоя ден ще съм, докато умра. Рамаяна, Рамаяна, колко нощи аз не спя. Се за теб до зори, тръпка и мълбря.
Избрали вече къде да сключиш твоята гражданска отговорност? С SDI можеш да намериш по-добра цена. В нашите офиси и с калкулатора на сайта ни можеш да сравниш цените на много застрахователни компании и да спестиш пари, защото те не растат по дърветата. Застраховай с нас, а ние ще ти напомняме с СМС за всяка вноска или исти. Емилия, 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 Лабуш, Милекитич, не знам какво, Модър Толкинг. На здраве на всички тиквеници. Видя ли кой става? Наяден, напит, шикера 7,5. 7,5 им колко да е? Той ядахме, пихме, тук кока-коли, мока-коли. В тестото кока-кола, тук кока-кола, два големи дропчета, луканки, сарми. Нормално е, 7,5.
Сега само принцесата и повече няма да говорим нищо. Погледни, повече няма какво да говориме. Какво ма тате, ти къде ги намери тя екстра тук, ма? Такава екстра, къде ще ги видиш, че ма тате, печката да ти гори? А? И ти да тук да се... Така, моето момиче, така, тате, така. То път си намери ти чурбаджия. Чурбаджия, дето ще гледа като... Ще те гледам като принцеса, ма маймуно, ми ще те гледам, ма моето момиченце, ми ще те гледам, ма тати, ми ще те гледам хубаво, ма. Ще те гледам, ма никой не може да те гледа така, ма ще те гледат на пътя, аз ще те гледам вкъщи.
момиче. И колко думка? Много ли? Ей. Аз ще я намалявам, а няма да е много малко. Нормално. Ай, чао. Ай, чао. Сега тако ми се радва. Вижте го това коте. Вижте го това вампир, той спи на музика. Така е, тате. На тебе ти уради со музичката, ти мясаш мене, мама ти де. Ти мясаш мене, така по музичката. Много обичам музичката. Тя обича, ама и аз обичам музичка много. Аз обичам много. Добър вечер, добър вечер, добър вечер. Сега ще ви... Сега не мога и аз така някакъв... Къде отиде Георги Димитров? О, не е педарас. Георги, къде си, бе? Георги Димитров прави чеки на мене. Гледа ме и лъска бастуна да ева той там, майка в гроба да ева и буклука. Гледа ме и прави чеки на мене, Георги Димитров. Он е космонавта. Георги Димитров и он е Никола. Не, бе, той там майка. Майка ти, майка ти, майка ти, майка ти, цънцърке. Сега трябва да лягаме да спим, ама не ми се спи още, бе, да ева майка му, да ева, като бухал съм. Сега ще ви покажа. Ще ви покажа. На здраве, да сте живи и здрави. На дъртите курви аз ще им сложа кура. Спокойно. Искам само да гледате, да видите как умират дърти курви. Дърти курви, ама... Нали знаете? Дърти курви алангре, да ми ядат моя хуй от воле. Дърти курви. Ей, това е много лошо да си дърта мастия. Дърта курвантия, мама ви, буклуците видева. Това може да запали цял град и цяло село. Такива дърти уруспи. Слушайте се, аз кой казвам. Значи не се зафащайте с дърти уруспи. Казвам ви.
Никога не се захващайте с тия паразити. Това е пожарна с 3 буркана. Не с един буркан, с 3. Уна баба ти Ани Вълчева, не знам какви буклуци, Георги Димитров, не знам какви. Такива буклуци. Добър вечер на Иван Арбалов, Стара Загора. Не се занимавайте с дърти курви. Слушайте кой казвам аз. Това са паразити. Тия буклуци няма кой да ги ебе и те гледат да се надупят на някакъв, нали, да могат да им улекне на тия буклуци. Вашата майка курвенска да е вас. Ама ви буклуци видя. Ще въебе някой, ама трябва да си е намразил кура. Да е вашата мама курвенска да е. Аз познавам. Габи, какво стана, че? Нищо. Пине една количка. Количка да пинеш. Кола, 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 кола. Чай, че снахата му оплача. Значи, аз познавам такива дърти курви, дето вие не си ги сънували. Такива уруспии познавам. Тая готова да ти вземе не къщата, ами всичко да ти вземе. И уния амсалаците скляпат като забравен мигач на Жигула, да изгори релето. Да въева в баламурниците, да въева. Баламурници много. Аз знам такива дърти курви, че такива курви познавам, дето вие такива дърти масти не сте виждали. Значи, няма да им казвам имената, защото са много. Ама аз ви говоря за дърти уруспи. Аз не ви говоря за някакви млади. Вземи си още модел. Не, нищо. Дърти курви, ама курви да ви кажа аз курва, да видите, а това да ти запали къщата, да видиш какъв буклук е. Гориш като байрамска свеж. Казвам ви го. Допуснете ли такава мастия до вкъщи, край и всичко фамилията свършва. Да знаете. Тя ще ви направи свирки, ще ви направи всичко сами, само да се промъкне. Дъртите курви са много опасни, да знаете. Те са такива виагри, че си нямате да представя. Дърти курви. Дърта курва. Значи, дъртите курви, аз знам такива големи курви, нали? Значи, тия хора, как да ви го кажа, аз не мога да ви го определя. Значи, аз каквито курви съм виждал, вие толкова връбчета не сте виждали. Аз каквито уруспии познавам. Аз лично. Даже има и млади уруспии. Ама как се ебат, тяната майка еба. Те само курхи ми в главата с големи ташаци. Такива големи ташаци, ако има, да може да го намърдат на тия нимфоманки да еба вашата мама и буклуците да еба. Баба ти Ани, дядо ти Анчо, не знам какви, да еба вашата мама и курвите ви да еба. Да знаете, и дъртите много се ебат. 80 годишна, 80 годишна, тя се ебе повече от млад. Докато има мъзга да еба, то буклук да еба. Мъзга, докато тече отдолу, ги плющят те уруспиите. Дърти курви, алангре. Честно ви казвам, аз искам да ви предам малко уроци, да се предпазвате от дърти курви. Един мой приятел от Благоевград, татко му така беше загазил, една дърта курва беше набарала татко му, правише му свирки, мирки. Обаче аз му казах какво да направи. Айде майка му, татко му се прибра при майка му. Аз на курвите им знам ляка, разбирате ли. Аз знам
За една курва знам аз какво да направя. И сега майка му е много щастлива благодарение на мене. Иначе татко му е Серсемин беше отишъл при тази дърта фашкия. Той вампир да е неговата майка, ама тя свирки прави хубави свирки, мирки. И той това чака. Той да един мъж, като му направиш една свирка и той му е до там. Той акъла му е колкото една мисирка. Честно, честно ви казвам, един мъж има акъл колкото една мисирка. И сега вече момчето, майка му е щастлива и той е щастлив, че вече баща му се е от тях. Не се занимава с то урод, да ева той там майка и го проблема. Да знаете, много хора заради някаква дърта курва може да се загубят семейството. Ако ще ебете нещо нормално. Няма да ебете някаква дърта виагра, дърта уроспия. Знаеш кой е уроспия? Значи уроспия дърта, значи това е жена, която вече няма ограничител на километража. Километража е привъртян 1 милион километра е минал, обаче бута маслото. Маслото го бута. Гори го маслото. Гори го маслото и и той е същия. Он е Георги Димитров. Он е педерас. То гей мръсен и той гледа сега и прави чеки на мене. Без да го познавам, аз знам какво става. Гледаме и сега прави чеки на мене. Да го туря на майка, да го туря. Ой, дядка, Еми така леко. Вие се смейте, ама ако ва набара една дърта курва, така ще ми се смейте, че ще забравите, че сте женени. Ама дъртите курви не могат да прогресират навсякъде. Те опитват почвата, ама навсякъде не могат да прогресират. Да видите дърта курва да се разгори то огън. Майко мила. Искам да кажете на баба ви Ани. На баба ви Ани Вълчева, на она професорката, да дойде тук, да й каже и на нея, че е уроспия дърта. И аз няма да й кажа друго. И аз ще й кажа, че си е, да няма омразна реч, че си е дърта фашкийка и майка й е умряла от диабет и та дъртофелница и тя ще умре от диабет. Гаранция ви дам. От диабет ли е, от рак ли е, от сърце ли е, то вампир ще умре. Гаранция ви дам тази работа. Обаче не знам откъде, как ще умре. Само знам, че... Абе, дева е вампирина ти, дева. Абе, ти си на 80 години. Ти вместо да си гледаш телевизия, BTV, нова това, тя тръгнала на мен да ми пише. Куркума, джинжифил, не знам на майка и на путката. Абе, мама ти дева и дъртофелницата ти дева, мръс. Той да е кур човек, да й го навре, ама ти на тази дърта путка 80 годишна, може да си изкара някакъв кура и да й го навре на тази дърта минджа, да е мама и смрангяса на дева. А тия уроспи и дърти. Ай на здраве, да сме живи и здрави. Она да пише, което си иска. Ако иска да напише... Еми тя как няма да пише? Тя като ми завижда как няма да пише. Мама ти уроспията, дева. Тя вече бабичката си е пръднала в гащите, да знаете. Тя на 80 години гащите й са кафяви. А ако ние са кафяви гащите на тази дъртофелница,
Без да я познавам, ще я държа кура. Тя не може вече, компресора не държи. Тя парди вътре в тия гащи, стават кафяви, жълти, стават. Откъде тя на 80 години, тя не може да се държи. Пък и ако е проверявана отзад, е тя. Гаранция е пробита. Гаранция баба ви Ана Вълчева, ако не е пробита отзад, дано Господ да ма види какво приказвам, да видиш за какво става въпрос. Пробита е като... Светле, Светла Андонова, кажи как видяхме она гумнома. Она голямо лайно. Е така удебело лайно горе-долу. Малко по-тънко от тази Кока-кола. Как го беше изсрала ония буклук. Как го изсра този буклук. Седеше като плувка е така отгоре. В Даяната ли бяхме, ма Светлия? В Даяната, не? Иба, неговата мама. Аз като го видях това лайно, получих захарен диабет. Това е голям стрес, бе. Ти знаеш кой да видиш такова? Аз мислих за змия. Викам, тази змия пък как е влезнала тук. Ама като се огледах, той бая гумно беше. Та котка заспа, мама и дева, така умърта тяло. Наяде се и легна тук. Ей! Мацуа! Мама ти вампира ти дева. Мацке! Шу! Шу! Ставай, ма! Мама ти умрял, че. Този път си намерихме котя да спи. Я го чакам мишки да хвата, ще фане моя дъртия кур. Тя да лежи тук, пък ще фане мишката хуя ми. Ставай, Мари! Ти, Луканка, да не дойде да едеш тук, ама. Яла, тати, да ме лекуваш, яла. Яла, моето момиченце, яла. Елиза! Елиза! Ще ли бутна $20? $20. Значи, приятели, искам да ви кажа специално за мъжете, защото те са големи шарлатани. Тук има мъже, като видят путка, е така се разкрачват. Абе, ще попаднете на някаква дърта уруспия, и ще ви вземе и къщата, ще ви вземе и гащите. Много внимавайте с дъртите аборигенки. Те са много опасни. Те са ебливи, дърти фашки. Да няма омразна реч. Обаче много се ебат те ебали. Те дъртите. Малко мъзга да има на путката и трябва да се плющи здраво. Ой, дядка, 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 дядка. Трябва да си взема малко орехчета и фастъчки и бадемчета. О, да видите убавия уй. Трябва да видя къде са тия фастъци, бе. Ева майка им, да ева и фастъци. Бабата дали не ги изяде? Няма, ето. Бабата. Бабата. Значи аз ви казвам, само се пазете от дърти курви. Казвам ви, дърта курва ще ви вземе и апартамента,
Те са много курви дъртите, много модерни, те знаят всичко. А по един път, като ти вземе апартамента или къщата, ще я валиш за путката. Ага. Та баба ти Ели, няма ли да се сети да ми пише баба ти Ани? Баба ти Ани. Баба ти Ани, няма ли да се сети? Абе, това пише 504, колко човека са? Някой знае ли колко хора са? Аз ги виждам 504. Значи, искам хубаво да слушате. Никога не се фащайте по-млади. Така ли? Горе пише 504. Никога не се фащайте с дърти успехи. Никога. Помните аз какво съм ви казал? Тежък инцидент. На здраве, да сте живи и здрави. Аз викам да отивам да лягам вече. Она баба ви Ани, дали ни гледа сега? Баба Ани, она дъртата тиражик. Тя не е тиражика. Баба ви Ани. Четиридесет. Четиридесет и втори набор. Една бабичка. Обаче гащите са жълти. Жълти като по-жълти.
Та бабичка и дайте да гледа клипа и повече няма да им пише никога. Да. Ами, аз ще отивам да лягам, защото ми се спи. Много им беше приятно, ама отивам да спа. Какви са тя змии, какви са тя буклуци, разни питони. Дядка, дядка. Ай, приятели, ще лягаме. Нито ми са идея, нито ми са пи. Така се наядах и се напих. Леко, ма! С тия ногти, не ми забавиш, тия мама тут как е. Да има тази котка от каша. Кома? Теория ще прибира. Теория ще се набавят. Няма и така. Стига, ма! Стига става много дращи, ма! Ама чева. Така. Аз чуем да спа. Спивам си водката.
Ой, детка, детка. Детка, детка. Добър вечер, добър вечер. Колко хорем горе? На здраве. Аз ще отивам да лягам. Ще отивам да спа, защото айде отиваме да спим. Много ми е приятно, ама отивам да спа. Искам да ви кажа, да сте живи и здрави. И аз да съм жив и здрав. Най-вече. Това си го пикам и лягам. Де бе, умрели е филм. Де бе, това кой ти се наспа? Я да е. Елиза,
Ели? Ели дума? Майка ти. Уф. Отивам да спа. Отивам да спа. Сега да лапна един аспирин и отивам да спа. Лягам, умирам. Мать! Кое даде? Ела, моето момиче, яло, тати, я. Елиза, Ели, яла, моето момиченце, яло, тати. Ели, яла, мой тати, яла, моето момиченце. Разкаива се, много се разкаива тя. Аз чувам да спа, защото вече много вече ми се спи. Оставайте се със здраве и голям късмет. Аз отивам да спа. Лека вечер.